И ето ни хора вече в Roblox. И виждаме, че има някакъв бъг, в който аз нямам коса. Но все пак, да ви се представя. Аз съм Валентин. Това ни е новия канал с Стефан, наречен Валтефан, и какво по дяволите се случва? Тая? Има някакви ивенти явно, не знам. Това знам за тая игра. Така, аз до сега тая игра не съм играл. О, имаме 20 лева. Окей, какво да правим с тези 20 лева? Моркови! Добре, окей, друго. Какво? Имаме бамбут, сега ще имам 20 лева. Добре, окей, предполагам, че трябва да се взема моркови. Айде, че отгоре какво е? Те телепортират. Значи знаем по така хубав път. По-лесен. Засаждам ги и сега с тази лопата какво да... Трябва да ги... Не виждам. Те си растат. Супер. Окей, взех ги. Сега ще отида да ги продам. Или... Да, ще отида да си ги продам. I want to see my inventory. 46 долара! Човек, о боже, аз ще става милиардер. Аз ще става милиардер. Още моркови мона. Отивам да ги наслагам. Хора, да знаете името ми буквално то вече си е на дъската, просто и то си го пише. Ето. Да. Какво? Чаня 400. Боже, господи. Оле, господи боже. Има блюбери. Мисля се взема едно блюбери. И 3 морковчета. Хоп, добре, взех ги. Добре, да представлява. 2, 3 и... Ами аз съм объркан, хора. Аз съм много объркан. Отивам да селвам нещата. И да. Имам си моя инвентори. Не. Сега пък какво? Има някакъв таймер. Леле! Тук не. Какво? What? Какво? Какво се тебе? Бега тук. Какво? Triangle and corrupted fruits. Fruit. What the hell? Какво се тебе? Fruit, okay. Triangle corn. Corn. Че аз царевица нямаме, пича. Чакай, я чекнам. О, леле, боже и господи. Още моркови. Аз купих всички. Добре, да, аз купих всички моркови. Гадно. Седно. Имам блуберита, имам строберита, имам последния си морков. Отивам да продавам, приятел, беше ми приятно. Айде. 24, окей? Бате, какви са тя морков за 24, ти удес. И се взема още едно стробери. Това е... Блуберитата. Блуберите са... Арбе, сега се сетих, хора. Буквално. Блуберитата са... Такива неща, кажете ги, където растат по тях. Те растат по тях и трябва да се ги вземеш, като гледам. Вече имаме и първото такова. Да. И строберите ли са такива? Не! Чакай, бе. Да. Сега сетих. Оп! Чакайте, бе, сега сетих за тоя. Бе, ти какво даваш? Стой. Какво искаш ти? Съм бе чаян. Това дали ще му свърши работа, хора? Да му го дам ли? Нямам достатъчно пари, няма да се прави на милиардер. Още едно и това е.
Стробери. А, те пак растат по тях. Окей, значи имаме градинка, в която растат. Само да видя какво има тук. Моркови! Супер. Домати. Интересно. Окей. Coconut seeds. Окей, добре. Нещо интересно. Окей. Я видим, how much for this war? 724! Пича съм милиарда. Братле, извиняй, ама какво е това Blueberry? The hell? Ейо? Хора, вие това виждате ли го, бе? Виждате ли го? Че имам раница. I'm trying. Я ти се махай. Що ми пише на корейски, бе, пич? Ето виждате корейски. Не, това китайски език. Май, не знам. И я искам вие колко. Мислех, че е нещо повече. Добре, окей, седно. Знаме, че блуберитата са много скъпи. 759! Чил! Бъгва ми, не. Не харесва ми бъгва обаче. Седно, отивам ги продавам всичко, човек. Ако не изкарам поне 1000, не знам. Братле. 105 нещо рада. Това заради чайна, ли? Не знам, да си взем всички моркови. Отейдат. Леле, хора. Чил. Не знам, мама, аз виждам домат. Мисля си взема един домат, знаете ли? Да, ще взема един. Имам 13 моркова. Добре, мисля, тия 13 моркова е така ги сложа навсякъде, като най-неуважителния. Не посигам се. Хоп, един домат и хора! Чил. Това е много яко. Отивам да стълвам, не ме интересува. 1000. Между другото, хора, тази седмица ще има само Roblox и графика за тази седмица ще ви го кача в описанието на видеото. Да знаете, само да ви кажа. Какво се случва? Гардена, не ще мутира. Пак мутирате всички. Всичко се мутира тук, човек. Всичко мутира. Седно. Мисля, че това стробери да го дам на това нещо. И да. Чакай. Ядраш. Хора, вижте, като го цъкна бързо и ми излиза едно сърчице. Сега като го не цъкна, пак нормално. Добре. Take this plant. Вижте, хора, напълни се едно яко е това. Чакайте, пожалуйста. Нещо друго мутира. Какво е това? Какво взех? Стробери си. Thank you. Играта ме пощади, гайс. Още има евент. Bro. Bro, that's pretty. И аз друго взел ли? Да, имам още едно. Аз мисля да отида пак да му ги дам. Пак да го дам това нещо. Прави ми един, искам да завидя само за колко се продава. How much for this word? Аре, не бъгвай. 3000! Хора, да, виждам, че нещо е мутирал, затова мисля да го продам това. Хора, в хипервенция има coconut seed. Не, рестартира се, не, мисля да взема още. Строуберита и едно блубери. Колкото да има. Мисля, аз го съва, брат. Блубери. Я надолу. Нищо интересно. Yes. Хора! Брато! Какво се случва? Мисля да се взема още само един домат.
Хоп, този домат го слагаме тук. Блуберито го слагам тук. Ей така. Строберитата цак. Цак. И да я знам. Цак. Да. Окей. Сега трябва да взема всяко едно нещо. Обаче... Добре, аз съм го завял. Обаче... О! Ейо! Не ме е интересно, че му го дам това момче. На момчето, на момичето, вече аз не знам какво се падаш точно, брат. Приятел, не знам какво се падаш, затова просто наричам момчета. Тезно. Take this plant. In and take this... О, че ме... Хора, видяхте ли как се извъртя и ме ритна? Това не, че не го заслужим, но това е друго. Само е много гадно, защото косата ми няма. Вижте ми косата. Просто ми вижте ми косата. А сега изгледам като някакъв плешивец. Бра... Седно. Така хора, да... Ой, леко бе. Леко бе. Ейо, чил. Томаро. Имам ли още такива? Чакай. Не, трябва да се... Цялото инвентари, да. Какво е? Какво е взела това? Какво е това черното нещо? Баси. Сами едно хора. Така, хора, да... Призматик. Дивайн. Каквото и да значи това. Mythical. Legendary. Rare. Uncommon и Common. Окей. Значи, Common е... Това. Окей. Нищо интересно. Не, чакай, обърках се. Опа, без иска. Така. Ейо, че моята градинка се получава красивичка. И хора, не забравяйте се абонирате за Vault FM. Да, търсете Vault FM просто. Това ще ви излезе канала просто. Аз съм оттам и Стефан, който в момента е от тях, аз съм сигурен, аз просто това видео го снимам за фона. Да. И това няма смисъл да го казвам, че съм оттам, това е друг въпрос. Ма хора, какво е това бе? What? Какво е служила тая? Ще и лайкна. Да. Не, няма да изследвам реквеста. Аз имам само един приятел в Roblox и той познайте. Стефан. Какво е това? Какао. И тя има What? Жълто стро. О, боже господи. Това... Злато ли трябва да бъде с това строубери? О! Чирос. Какво? Какво правиш? Флексваш? Добре, флексвай тук. Какво? Ейо! Тя ми гифна такова ли бе? Отивам да го видя за колко се продава. Ейо! 5000 човек! 5000! Мисля първо да отида да си взема всичко. И вклепен да гес. Хора, тук ще ми излезе, че буквално съм... Нали съм тако... Съм постигнал моят question. Съм взел 50 или 500. Ейо! Имам 11 000 хора. 11 000. С тези 11 000 какво са? Нищо. Видях, че Коконата, който е Mythical, е 6000. Това значи ли, че примерно гроздето ще бъде 10 000. И може да си го взема. Надявам се, бе. Вземам 11 000, така че няма ми проблем, ако има по-скъпо от 10 000. До 11 000 говоря се пак. И 500 найде. Манго сид. Но, да, много често ми се е случвало да имам приятели, които играят градини и имат манго сид. Я? Йо! Mushroom seed 150 000, 17 сток. Брато. Това е базик сме. Добре, защо? Watermelon seeds!
Защо нямам парите да го взема? Гадно. Watermelon ми звучи нещо като просто да се го посадиш и се го вземе, защото не мисля. Защото не знам. By the way, по принцип не расте нищо по динята. Така че тя поне ако трябва да изглежда като реална игра, Watermelon си да не трябва да бъде с растение отгоре му. Сега аз си продам инвенторито. Хора, буквално не знам, ама за 16 минути ние направихме 10 000 бат. 11, айде. Вижте ми моята ферма. Вижте на всички фермата, бе. Моята ферма е толкова бедна. Той е пичага. Къде ми даде Dragon Fruit? Просто... Какви са тия неща? Мислех, че няма други шопове. Все едно. Дам... Gear Shop. Show me the Gear Shop. Ей, йо, what? Окей, какво по дяволите? Какво това е? Harvest and fruits from fusion plant 5 uses. What? Това какво е? Gold crafting. Това може да се украсявам. Това е ли? Басилко. Само се украсявам градинката. Не бе, бат. Що се va? Имам golden strawberry. Искам да вия. Излим в чимба. How much for this one? 495 за тази ягодка, което не е зле. Това не е зле изобщо даже. Това е добре. Това дори си е добре. Така че хора, за мен е добре. Вие може да имате вече по 15 милиарда сигурно, бат. Но аз се оставам с тези малко парички. Сега, така да видим какво случва. Още го има това, никой не го е изкупил. Боже господи. Хора, давайте ми съвети. Давайте ми съвети просто за Grow a Garden, защото аз съм нов и не знам дори какво се прави в тази игра. Пичове, what the heck? И да. Цак. Пак ви казвам, графика за видеята ще бъде долу в описанието и какво Burning Bud. What the heck? Какво трябва да значи? Коконат! Ето какво прави коконата. Явно буквално съди отгоре. Ясно. Скача! Добре, така, да, окей. Добре, trying corns. Братленце, аз нямам никакви царвици. Добре, окей. Искам 150 хиляди. Колко ще ми даде? Това нещо ще ми даде поне 30 хиляди. Що на 50 хиляди трябва ми да даде 30 хиляди? Надявам се да. Но да я знаме, пичо. И добре, окей, така аз... Вече ми става скучно с тия строберите, честно ви казвам. Сега ги обирам и са много досадни така да ги обираш, но все пак ти дават някакви стабилни пари и домата ми още не е пораснал. Добре, интересно. Ние. Между другото хора, куча. И... Окей, така хора. Йо, каква е тази сънка? Каква е тази? What the hell? Това? 500, това да... Колко на... И още не е пораснал. Братленцето изкарва бати късмета. Какво по... Какви са тия светещи неща, бе? Има годени, ама... Какви са тия светещи неща? Извинявай. Ако може и аз да получа една така Roblox. The hell? Кактус. What the hell? Валина! Сида, я да видим в Seeds шопа какво се случва. Тръпет човек както за 15 000. Йо, леле! Чил аут! Трябва да събера 15 000 за 4 минути. Брат, не ме интересува.
Трябва да ги събера тия 15 000. Ако трябваше просто от хората, просто трябва да ги събера, човек. Искам както са. Какво правиш ти тук? Да, здравей и чао. Казах и чу. Да, I want to sell my inventory. Бързо. 483. Нищо не ми върши, брат. Арбе, пичове, бе. Това кога ще... О, боже господи. Тия 45% не се разбираме се. Хора, това няма да порасте днес. Брат, искам кактуса. Хора, това е кактуса, бе. Добре, де. Шом това е кактуса. Аз какво мога да направя в случая? Какво е това? Какво е това, бе? Giant piece of... Така, добре, ми се разправя така с това. Цета пише ги. Окей, какво поделите? Брат, извиняй! Аз чупих краката 70 пъти. Абе, може ли да го помоля за... Фрутс? Не, няма го моля за никакъв фрут. Какво искаш, бе, брат? Пичага. Къде е? Ей, очи, чакай. Не моля те, не къмпи. Нищо, какво? Какъв е този домат, бе, брат? Хора, взех домат. О, хоричка. О, хорица. Хоричка, поричка. Хорица, поричка, поничка. Добре, окей, отивам да го сегвам. Искам да видя първо домата. White strawberry, какво трябва да значи white strawberry? Домата, който е... ето го, бе. Това не е домата, чакай. Хора, дай ми е домата. 2 килограма домат. How much for this world? 500. Добре, мисля си продам просто инвентарито по-бързо, защото нямам време особено. 1000. Братка. Трябва ми само 2000. Не! Имам 2 минути, човек. Хора, какво да направя за 2 минути, бе, хора? Какво това? Хора, намерих отговор на решението си. Та паса ще ми дава какао. Благодаря ти, приятел. Благодаря ти. Най-великата си. Хора, какво е това, бе? Ей, чил! Хора, някой да ми обясни. Какво? Wanda Kofru. What the hell? Я, бе, хора, искам го вие първо. Чилет какао, ей! Благодаря ти, но... Видях нещо, със сигурност видях нещо като... Rainbow Strawberry! Искам вие само за колко ще ми го продадеш. Хамо ще ги смоля. 1000. Не знам, но аз трябва да продавам инвенторито. 29 000! Хора, това какво писа се в момента? Имам кактус. Имам кактус. Хора, имам кактус. Човек. О, боже господи. Кактусче. Посаждам те тук. Като гледам колко са големи другите кактуси, не мисля да... Какво е това, пич? Брат, то какво е това? Не знам, имам 27 000. Мисля да изпълня си взема какао. Burning but what? 47. Mushroom. Йо, това... Ей, йо! Добре, да, хора. Окей, той има динозавър. Добре, някой. Голден. Типа, точно сега реши да тръгваш да порасеш по-бързо, нали? След като някакъв пичага ми даде такова нещо. И получих Rainbow Strawberry. Rainbow. Хора, мисля, че късмета е на наша страна днес. Нова стока. Ето защо трябва да побързам. 1000. Нова стока. Имам прекалено много пари. Искам да вия, ако ще ми да... Apple Seed. Добре, мисля се взема Apple Seed. И така. В момента не виждам нищо интересно, затова просто ще... Абе, това не съм се го взимал. Мисля се взема. Ще го засадя тук.
Вас ще ви заседят тук да ми правите красива градинката. Yep. Тия растат бързо. What? What? Чакай, бе. Чакай, бе, пич. Както съм, ей! Това... И аз както съм. 4%, let's go. Не искам Apple, той на 1% бъка. Те мисля си ги взема и да ги продам. Искам вие само колко ще бъде. Братле. Мисля, че много добре се развихме. Като цяло и да. How much for this world? Хора, нова тактика. Тия неща сега ще ми даде 4000 си. Братле, сега аз съм... Както се ми расте, искам да скача отгоре. Това е Apple Seed. Оле, то много бързо се гроват, бе, брат. Добре, окей, интересинг. Какво е това? Аура Бросела. 50% Grow Seed. Other Aurora Fruit Chains. What the hell? Защо не бете изгледа толкова красиво? Трябва да се плаша от това нещо. Не, това са просто тъпи евенти. На хубавата градинка ще се разбереме. Добре, окей. За това видео се развихме доста добре между другото. Burning Butt. The hell is going on? Добре, ама това мъшрум много ме кефи нещо. Не знам защо, ама мъшрум много ме кефи. И все пак хора ми дайте съвети в коментарите, защото аз не съм вече... Какво? Не мога скачам. Защото наистина вече не знам какво да правя в тази игра. Хора, аз съм на... това нещо. Трябва да лайкнете за кръста на Господ. Буквално. Хора, вижте. Хора, това го скриншотвам, не ме интересува. Но хора, искам лайк. Искам лайк за това нещо. Това е знак от Господ. Знак от Господ, в който вие трябва да лайкнете това видео и да се абонирате. За кръста. Я да видим стоката. Не съм изпуснал нещо. Нищо. Добре, да. Не е зле. Еми да, хора като цяло. Искам да лайкнете за кръста. Просто много ме кефи така. Да си имам кръстче. Какво? Чела? Колко време е до края на това нещо? Що мен нищо не е станало на моята хубава градинка. И какво трябва да значи това? Що ме да вземеш? Мама, what do you mean, bro? Ето откъде е взела, не, стихте ли си взела? Ето откъде е взела черното такова. И 0,5% за тази ябълка, човек, за тази ябълка, точно. За тази ябълка. Кръста вече го няма. Но той живее в канал. Аора. Хора. Чил. Мисля да видя за колко. 1000! Хора, да. Това вече, да, окей, да. Ясно. Играта искаме да направи милиардер. Седно. И аз искам да се направя милиардер, затова ще се направя на мръсен милиардер. Оп. Както съм и на 12%, ябълката ми е на 19%. Добре, мисля да отивам. Въобще се ги продам, стига са. Стигте ли са хора? Бомбоклят сет! 7000 хора. 7 хубави хиляди.
Бамбуци! Йо, чил, мисля си взема всеки един бамбук, който съществува в тази игра. Йо, вау! Бамбуците са яки, между другото, кефят ме. Ако не ми дават нищо тия бамбуци, хора. Какво по... Йо, човек. Бамбука ми е на 28, на 25% вече. Ще стигне както са, бе, човек. Йо, аз не съм свикнал. Да виждам така, нали, високи неща. И такава и ягода. Не съм виждал, често. Сапа рейн бъдаш. White fruit. О, боже господи. Сапа white fruit. Никой няма да ми лайкне моята красива градинка. Аз съм единствен без лайк и без коса. Все едно, де. Това е друг въпрос. Има още бамбуци за продаване. Какво? Paper seed? Окей. Добре, хора, ами... вече и аз не знам какво точно да направя. Защото... бамбуците ми изглеждат на нищо, често казвам. Някой ми е лайкна ферма. Йей! Йей! Ами си един приятел вече. Я само изчакай. Искам това само да видя за колко трябва, за колко мога продадат, ако не се разкара. Е, 428 не излева. Мисля да си го продада даже. 428. Тъм си го. Братле. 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 360. Йо, точно това. Ти до сега беше при мен, как се да джойнала, извиняй. Имам 10% буст. Но за пари, мисля. Бамбуците ми са Да, аз и знаех, че са така. Не, бе, те всъщност мисля, че такива. Какво се случва, човек? Аз ги взимам, те па не ми ги дават. Тия бамбуци не са много нахални нещо. Все пак ще отида само да видя за колко ще продаде един бамбук. 5000! Хора, съжалявам, че го казах. Бамбуците са нещо свещено, хора. Нещо много свещено са бамбуците. А както съм почти пораснал, цели ли трябва да взимам? По кактусите не помня да растат някакви неща. Или растяха? Не знам, хора, не помня точно. Не помня дали растат за това. Гиршапа и сичтапа. Я да видим колко сме даде. 41 хора! 41 скъпани хиляди! Добре, хора, аз мисля да вече почвам вече. Йо! Хора! Еб 45 хиляди. Добре, хора, ами все пак. Аора стробери. Thanks, bro. Send request. Тя го продавам. Answer this. Shit. 1000. Не знам. Седно, хора, мисля до тук да спирам с това видео. Ако ви е харесало видеото, може да прасите лайка и да се абонирате. Outman. Чао. И до нови срещи.